Енох. Тайните на небесния писар. Здравейте отново, скъпи приятели на канал Пътят на вярата. В миналото ни видео разказахме за невероятното извисяване на Енох, човекът, който не позна смъртта и стана пример за духовно съвършенство. Но днес искам да отидем още по-дълбоко. Днес ще разгърнем страниците на неговото древно наследство, защото Енох не просто напусна този свят. Той ни остави знание, което е било пазено и преписвано векове наред, за да стигне до нас днес. В тези свещени редове откриваме нещо изумително. Когато Енох е бил отведен в небесните селения, той не е бил там само като наблюдател. Бог го превръща в небесния писар. Представете си онази велика сцена в седмото небе, където на Енох му се подава перо от бързописец и му се заповядва да запише всичко, което вижда. Той прекарва дни и нощи в писане, създавайки книги, в които описва тайните на цялото творение. Той ни разказва за неща, които човешкият ум трудно побира. Как се движат небесните светила, как функционират законите на природата и как всичко във Вселената е доказателство за Божия промисъл. Но най-важното, което Енох вижда, е книгата на съдбите. В нея е записана историята на човечеството от самото начало до неговия край. Той вижда борбите на човека, неговите падения, но и голямата надежда за окончателното избавление. Скъпи братя и сестри, това ни дава изключителен урок за нашия собствен път на вярата. Енох ни показва, че всеки един от нас в този момент също пише своя собствена книга. Всеки наш ден е страница, а всяко наше дело е дума, изписана пред очите на Твореца. Нищо не остава скрито. Всяка добра дума и всяка искрена молитва се записват в небесната библиотека. Животът на Енох е доказателство, че вярата изисква от нас да живеем така, че нашата книга да бъде достойна за светлината. Нека сега, в духа на това познание, да се обърнем към Господ с молитва за мъдрост. Боже всемогъщи, Ти, който откри на праведния Енох тайните на небето и земята, дай и на нас светлина в умовете. Отвори очите ни, за да виждаме Твоята воля във всичко около нас и ни направи достойни автори на собствения ни живот. Нека делата ни бъдат светъл пример и хвала към Теб, сега и вовеки. Амин. Приятели, наследството на Енох е безкрайно. Не само надникнахме в неговите видения, но съвсем скоро, в следващото видео, ще навлезем в още по-дълбоки тайни. Ще говорим за ангелите пазители и за видението на Енох за новата земя. Ако искате да извървим този път заедно, подкрепете видеото с палец нагоре и се абонирайте за канала. Напишете в коментарите «Вярвам в светлината», за да знам, че това послание е стигнало до вас. Споделете тази история с близките си. Благодаря ви, че бяхме заедно в пътят на вярата. Помнете, вие пишете своята книга днес. Направете я прекрасна. Бъдете благословени.